здравейте. Вотът на недоверие на БСП към правителството показва, че ги е яд, че европредседателството е успешно. Така премиерът Бойко Борисов коментира дебатирания днес втори вот срещу третото ръководено от него правителство. Според министър-председателя, хубавото на вота на недоверие било, че се очертала алтернатива. Отново БСП и ДПС заедно. Те от първия ден искаха да го саботират. За тях това беше жизнено важно да саботират европредседателството. Затова и не участваха, затова и не дадоха хора за него. Проваляйки се като европредседатели, това щеше да бъде и достатъчен повод да ни се иска тогава оставката, и то абсолютно резонно. И вие знаете как почнахме с НДК, с провокации, какво щяло, как нямало да... Пък се оказа, че съда ги оправда. А защо? На практика. Но... това си е парламентарна практика. Това е записано в Конституцията. Искат вод, дават вод. Парламентарните групи се защитават. Нещо, не което... бяхте в парламента днес. Моля? Не бяхте в парламента днес. Еми, нали бях тук? На Лука Визен... Моля? Разбрахте ли, че дебатите бяха само 26 минути? Изненадаха ли ви това, че дебатите са били толкова кратки? Не, те го правят само за да може да покажат още веднъж, че ги е яд, че европредседателството е успешно. Иначе, аз не мога да си обясна, да ми се тълкуват думите по този начин от госпожа Нинова, че аз съм признал, че границата не се пази добре. Еми, още от управлението на БСП, когато и дойде беженската вълна, заварени след това и нас, и тях, неподготвени, тогава те започнаха 30 км ограда, ние още 200 км направихме, командировахме полиция, повече армията, сменихме законите, закарахме там. Ако си спомняте, англичаните ни даряваха джипове, че нямахме тогава. Впоследствие издоювах 150 милиона от Европейската комисия евро за нашата граница. А в Народното събрание дебати нямаше, или поне в пленарната зала. След час и половина изложение от БСП и кратък спор между ДПС и Обединени патриоти за присъствието на последните във властта, председателят на парламента Цвета Караянчева сложи точка на дебатите заради липса на желаещи да говорят от трибуната. Затова пък веднага след края на заседанието управляващите избраха да изложат позициите си пред медиите. 90 минути се оказаха достатъчни за дебата по втория вот на недоверие. Началото дадоха от БСП, а критиките бяха заради невъзможността да се осигури спокойствие на гражданите, провал в борбата с контрабандата, липсата на кадри в МВР и отбраната. Във всичко това левицата видя неизпълнени предизборни обещания. Подкрепа дойде и от ДПС. Правителството на Борисов не може да гарантира сигурност в домовете на хората от кражби. По улиците от убийства и избягали затворници, на митниците от контрабандисти, на границите от мигранти. Правителството на Борисов не може да гарантира възмездие за престъпниците. Няма справедливост. Време е народа да я въздаде по единствения законен начин. С волята и с гласа си на предсрочни избори. Този вот няма да успее. Твърдят тези, за които това е само аритметика, пренебрегвайки комплексното действие и политическия ефект на този мощен демократичен инструмент. На тези от сега казвам, не бързайте да се радвате. Те го правят само за да може да покажат още веднъж, че ги е яд, че европредседателството е успешно. Иначе, аз не мога да си обясна, да ми се тълкуват думите по този начин от госпожа Нинова, че аз съм признал, че границата не се пази добре. И докато в зала управляващите замълчаха, то в кулоарите нападнаха опозицията. Защо вадат от контекста единични случаи? Така не може да се направи тенденция. Това беше голямата грешка в тези мотиви. И ние се опитваме с анализи да покажем грешният подход въобще към... Те може би заради това не исках да се изказват и решиха, че няма нужда. Толкова смешен вод не съм виждал в живота си. От това, което чух допреди да откажат да се изказват повече, не видях никакви сериозни аргументи. Извинайте сега, по темите с содомията и зоофилията не ми се взема отношение. Кой спял с два петела и какво правило? Не е моя работа. Има си психиатри, има си сексолози. Това не е тема на министъра на отбраната. Сега, извинявайте. Може ли ти да поискаш вот на недоверие и да не си изразходваш времето, за да защитиш тези мотиви?
Кажете ми в коя демократична държава е имало вот на недоверие и всъщност опозицията се е възползвала само от 5 до 10 минути от общо сигурно 40 минути, които имат. Колеги от БСП, искаме да бъдете в тази форма, искаме да бъдете с такива мотиви. Единственото, което може би е, че в началото на председателството и в края на председателството говориме, че имало два вота на недоверие. Мисля, че достатъчно добре изразихме своите мотиви в изказването ми в началото в продължение на 20 минути. Нормално е да излезе някой от тях и да каже вярно ли е това, което се говори, да го оспори, да докаже обратното. Пълно мълчание. И сега питате нас, защо те са говорили в коридорите. Но моля ви, господин Цветанов се оплакал, че госпожа Караянчева не му дала думата. Ми да и иска оставката. Тя прекрати дебатите и не му даде думата, въпреки че той вдигаше картата си. Моля да бъдем обективни. И този път ли опозицията е виновна за това, че 20 минути им е излагала факти, документи и аргументи и те през цялото време са мълчали. Една дума от депутат от ГЕРБ, от министър от ГЕРБ излизат да говорят по коридорите. И сега ние ще им носим отговорност за техния стил на кулуарна политика. Така само за час и половина обсъждането на втория вот на недоверие приключи. Депутатите от Воля бойкотираха извънредното заседание на парламента днес. Гласуването в пленарната зала ще е в петък. Кой провали дебатите по вота на недоверие и защо? В студиото са депутатът от ГЕРБ Диана Саватева и народният представител от БСП за България Тодор Байчев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте на вас и вашите зрители. То не защитихте министъра и правителството, госпожо Саватева. Когато внасяш вот на недоверие, ти имаш ангажименти да запалиш искрата на дебат. Трябва достатъчно убедително да поднесеш мотивите, така че да предизвикаш съответна реакция. Твой е ангажимента, защото в крайна сметка вносителя трябва да мотивира другата страна да бъде активна. Начинът, по който бяха представени мотивите, очевидно предизвика липса на реакция. Просто нищо убедително, нищо ново, вяло. Изчитане на едни текстове, които бяха ясни. Още в началото, когато бяха оповестени мотивите, беше ясно, че БСП ще заложи на количествения признак. Тоест събиране, механично бих казала, на доста различни престъпления. Така, забъркване на една каша, доста безвкусна и очаквания хората да реагират на това, все едно, че става въпрос на факти, които са свързани в система. Ние не видяхме факти, които са свързани в система. Общо взето, за мен беше необяснимо, че опозицията не използва тази възможност да запали искрата на дебата, да предизвика наистина така гореща температура в пленарна зала, за да може да се получи истински разговор. Ние бяхме готови за дебат. Просто нямаше защо той да се случи. Самата опозиция не използва времето, което е дадено. Това е златно време. Похаби го. Защо нямаше огън? Искра не е имало. Огън не се е случил в пленарна зала, господин. Ами, когато фактите говорят, дори и от ГЕРБ мълчат. Даже започват да се вдигат ръката и след като всичко приключи, искат да говорят от трибунка и в кулуарите. Не искат да изнасят факти и данни от парламентарната трибуна, за да не могат да бъдат репликирани и прекъсвани и съответно да се установи, че данните, които изнасят, не са верни. Говоря за министър Радев в случая, който с нощи явно не е спал човека и е рисувал някакви диаграми. Но по-интересно е другото. Не знам тези диаграми как ги е правил, нито пък защо ги е направил. Откъде е взел тези данни? Най-важното. Защото преди да дойда тук, се направих труда отново да вляза в страницата на прокуратурата. И там пише следното в отчета за 2017 година. По данни на МВР, забележете, по данни на МВР, не на БСП, извършените престъпления за 2017 година са 106 659, като има увеличение с 2,8%. Отново, по данни на МВР, разкритите престъпления са 46 650, като има тенденция на намаляне на разкриваемостта. Отново по данни на прокуратурата, която се позовава на подадените данни от МВР, разкриваемостта общата е 43,7%,
което има спад в разкриваемостта с 3,7%. Това са просто някакви отчета, цифри, не, това и в отчета които има едни, не биха могли да илюстрират истинската ситуация. Изводи и тенденции. В изводи и тенденции на прокуратурата се чете следното. Давам го в най-синтезиран вид, а именно има увеличаване на престъпността и спад на разкриваемостта. Това ли са гадовите, които искат да свалят правителството? Каква е истинската ситуация, ако цифрите не са, не я показват? Във всеки един момент, който и да реши, може да изкара достатъчно като обеми цифри престъпления и да каже картината и да се опита с тях да не черта една мракобесна картина. Когато говорим за цифри, ние трябва да знаем и какво стои зад тях. Например, на мен ми направи впечатление в едно от питанията. Аз прегледах пък питанията, които са минали през министър Радев. Така видях, даже мисля, че някой след това коментира цифри, които са свързани с организираната престъпност. И видях, че делата, които са свързани с разкриване на организирани престъпни групи и привлечените обвиняеми са нараснали така няколко пъти, но това веднага някой го тълкува като ръст на престъпността. Трябва да знаем, че когато става въпрос за организирани престъпни групи, организирана престъпност, това са латентни действия, латентни случаи, които самото разкриване показва, самия факт, че има по-големи цифри, показва, че по тези теми се работи активно. Що се отнася до госпожо тази статистика, която говори... Вие потвърждавате моята теза, че има увеличаване на престъпността, тъй като и организираната престъпност, увеличението, тя е част от общата престъпност. Не говоря за това. Това, че има повече задържани и има повече образувани дела, означава, че тези структури работят по-активно. А не означава, че просто престъпленията са повече. Също и с икономическите престъпления. Ама как да не означава, че престъпленията са повече? Тоест, хората работят същото по-активно, се разкриват повече. ГДБОП, извинявам се много, за 2018 година. Аз не случайно дадох за пример ГДБОП, за 2018 година. За 4 месеца имат 1174 регистрирани. За цялата 2016 има 2500. Тоест има тенденция на увеличаване. Когато структурите, занимаващи се с организираната престъпност, инкасират повече дейност, това означава, че те работят повече. Защото ако не работят, няма да регистрират или са се увеличили. В този случай и тези, които сигнали не са подадени, се работи по така наречения проактивен модел. Тоест не се чака да се извърши престъпление, започва да се работи определена група и когато се бъде достатъчно доказателства, се прави реализация. Това означава просто, че тази структура е по-активна. Много цифри се размятаха днес, включително чухме различни цифри, свързани с мигрантския натиск. Трябва да кажем нещо, което е категорично. И самият господин Борисов каза, ние се провалихме. Имайте доверие малко на господин Борисов. Според мен, вие интерпретирате неговите думи превратно. Аз не бих го цитирала в момента, защото няма да го цитирам точно. Как? Става въпрос, че има пропускване през определен период от време на нелегални мигранти, т.е. на беженци. Това, което беше пропуснато и което не беше изкоментирано, нито от госпожа Нинова, нито от моя събеседник. Излезли да го коментирате. Вие предпочетохте в кулоарите да се жалвате цели 25 минути. Не се посочи периода, в който това е станало. Не се посочи, че това са тенденции, които са били 2014-2015 година. Тогава нито е било изградено така нареченото временно преградно съоръжение, нито е имало... Оправдание в канал 3. Казвате, че годините са стари, данните са от предишни години. 2015 година знам какво значи мигрантски натиск. Знам когато ни обявяваха, че има засилен мигрантски натиск. Аз по това време работих като журналист в Бургас. Аз мога да ви обърна внимание не на 2015, на 2018 година. Не, аз ще говоря за 2015, точно за да очертая тенденцията, защото сравнение с 2015... Вашият вице-премьер твърди на 28 февруари господин Симеонов от трибуната, че ДАНС не работи. Че ДАНС провежда кабинетни разследвания именно във връзка с оградата.
Сега закона за обществени поръчки, когато аз ви предлагам, господин Семенов, срещу вас да коментирате с него. Моля ви се. Вие бяхте в зала и когато господин Семенов говореше, че ДАНС не работи, че провеждат кабинетно разследване, вие му ръкопляскахте. Просто няма мигрантски натиск. Това си го има и в стенограмата, има го и заснето по БНТ-2. Бих казала, че са заети базите, които са там около 13%. Не, тази тенденция беше през 2015. Защо се промени тази картина и защо се премълчава това от опозицията? Защото има няколко фактора, които повлияха върху това българската граница, южната и тази, която е с Турция, и тази, която е с Гърция, да е по-сигурна. Първо, защото се довърши преградното съоръжение, което госпожо в момента Саватия, виждаме. Истината е, че мигрантския натиск намаля, защото господин Ердоган го спря. Да, защото има и дипломатически усилия в тази посока. Аз не бих ги прескочила. Това не се дължи на усилията на граничните власти. Първо, защото имаме и помощ от Европейската комисия, 160 милиона евро, 75% от тях са усвоени, каза днес министър Радев. Освен това, когато говорим за преградното съоръжение, не трябва да забравяме, че той е част от интегрираната... Всяка преграда, ако оградата беше 1 метър по-висока, щяха да намерят по-високи стълби. Не е това целта на преградното съоръжение. Трябва просто да се забави тази вълна, която идва, за да могат да реагират другите сили. И точно за това интегрирана система за наблюдение. Защото освен преградно съоръжение, има съпътстваща инфраструктура, има камери. И най-вече двете поръчки, които бяха блокирани, точно защото са по закона за обществените поръчки, в момента мога да кажа, че са отблокирани и че в момента вече има едната част камерите са отремонтирани, а предстои една част, няма да кажа коя от границата, която да не беше подсигурена. На южната граница всичко е спокойно. Подсигурена в момента е спокойно. Да, колкото и да не ви е приятно, в момента на южната граница е спокойно. А защо съдилищата продължават да вървят дела? За какво? Делата непрекъснато има дела. Именно за каналджийство, за нелегално преминаване. Това са случаи това, това от... Не е на нули... Вие много това добре знаете, добре, че добре, има случаи, добре, които какво? Са от делата не минават, които са били от 2016-2017 година. Е, как госпожо, не защото това е само регистрираната част. Разберете го. Ама кой ще каже каква е нерегистрираната? То е всичко това. Ами, вие казвате, има някакви хора, които минават. Около Лъвов мост ще видите нерегистрираната част. Ами скоро се разхождах. Мисля, че не е около Лъвов мост, така както беше 2015. Мисля, че доста софиянци. Ама какво означава ние като 2015-та? Ние продължаваме да живеем в 2015-та година? Или не, какво? Ние просто правим съпоставка и трябва да видим каква е тенденцията. Разликата е огромна. И трябва да сме слепи, за да не го видим. Тенденцията на прокуратурата е към увеличаване на престъпността и спад на разкриваемостта на престъпленията. Има престъпления. Вие... Аз не мога да кажа, че няма престъпления. Няма такава държава. Не мога да кажа, че няма убийства. Не мога да кажа, че няма мало измами. Но че се работи и активно, и ефективно. Разбира се, освен това, искам да кажа, че има и критично отношение. Там, където има пропуски, има адекватно отношение. Ако трябва, ето аз ще ви подам топката. Кое е адекватното отношение? И двамата сме от Бургаски избирателен район. В Малко Търново работят с 40% капацитет МВР управлението. Заете 40% от щата. Останалите хора ги няма. Кое е адекватното? Значи, адекватното е да се насрочат конкурси за заемане на длъжности, нали? ГЕРБ това ли е адекватното? Това е адекватното. Направено ли не е направено? Ама продължаваме в щата. Да. Оказва се, че в Ботевград е също работя с 40% капацитет. За този период, пак, ако трябва да цитирам цифри, които са от парламентарния контрол, са назначени 2800, една част от... Не са назначени 2800, 1400 може, са напуснали 2080. Не, не бих казала. И как това е подане на господин Радев? Той го казва това нещо. Аз също гледах цифри, има около 800 до 1000 души, които са... Господин Радев отговори на Красимир Янков с тези думи. И аз го имам същото от парламентарно питане. Като извадим от 2080, 1400, 680 души. Остават около 800 души, които са... Не можем да... Ние не сме поймали на ангажимент да няма напускащи системата. Няма как да няма. Това е жив организъм. Вие трябва да се дадете сметка, че управлявате тази система и трябва да създадете условия, които са благоприятни за работа. Които да са привлекателни за работа. Няма как същракване. Да бъдат привлекателни за работа. Е сега, от една страна вие критикувате, че полицаите приоритетно са им увеличени парите. Ама ние го предложихме още в бюджета. И заплатите, от друга страна казвате, не стигат парите за тях.
Не е така. Ние предложихме още в самия бюджет 150 милиона повече за полицаите. Аз искам да дам пример за критично отношение, да излязат за стъчкова, за да можете вие да им дадете 100. Нали, обикновено се говори за това, че няма критично отношение, няма адекватни мерки. Кой говори, ето случай в Ботевград. Имаше ли установени нарушения? Имаше установени нарушения. Но държа да подчертая, че не се тръгне към едно уволнение, което да потуши напрежението, нали, веднага, както много често се случва. Да не говорим пък, че имаше някакъв период преди това, което думата оставка, уволнение нямаше. Саватя, но какво се случи? Направи се проверка. Ботевград е нарицателен за недоверието към МВР. Ботевград е нарицателен за недоверието. Какво се случи? Министър Радев отиде на място. Съобщиха ли? Съобщиха. Говори с хората, срещна се с местната власт. Беше, не беше открит. И тогава извинявайте много, там има толкова много има бивши пропуски, служители на МВР. Има пропуски, никой не го отрича. Ако някой от тях беше решил да помага, реакцията, да свърши някаква работа, последва, че това е едно недоверие към полицията. Бяха наказани, да, беше, отстранени беше хората, сменен, които... Да, директора на областна дирекция. Ама това са върви ли се, кажете ми, върви ли се високо ниво? По един или друг начин, върви ли се към оставка на Валентин Радев като вътрешен министър? Аз и заради вота, и заради не виждам основания неща. Да говорим толкова за оставка много, на министър Радев. Общо взето казано на жаргон и с дънки, какво трябва още да се случи за господин Радев да бъде основание да се подаде оставката? Не виждам основания министър Радев да подаде оставка. Никакви. Какво предлагате вие от БСП, след като критикувате на първо място оставка на цялото правителство. Правителството не е адекватно. Тоест, като вземем властта, ще ви кажем какво ще направим. Накратко казвам. Това ли казвате? Господине, ние имаме готовност да управляваме. Така. Но за да управляваме, народът трябва да ни гласува доверие. Това минава през избори. Няма как сега ние да обясняваме какво ще направим при положение, че сме в опозиция. Това е едното. Второто, на заседание на вътрешна комисия, за начина по който да бъдат районните полицейски управления, как да бъде в всяко населено място, включително и в малките населени места, разберете селата, да има полиция, начина на разгръщане, начина на структуриране. И господин Цацаров каза, да, това е вашият начин е по-правилният, така е и в Испания. Ние нямаме намерение да откриваме топлата вода, имаме намерение да проложим методи, които са ефективни. Не желаем повече да продължаваме да живеем по този начин. Всяка сутрин вие, като казвам вие, не влагам нищо лошо, имам предвид медиите, да съобщите вечерта кой е бил пребит, изнасилен, откраднато нещо и тем подобни. Това нещо трябва да се сложи край и държавата ясно трябва да посочи, че има намерение да сложи престъпността в някакви граници, които обаче са приемливи за обществото. Нека да а не просто да ги има, а не просто да ги има. Ние, вие по-добре знаете, кажете, вие по-добре знаете, да, че обществеността има чувствителност към такъв тип новини. И е нормално в медиите да присъстват и тези новини. Това не означава, че те черпат цялата картина. Те присъстват в медиите, нали знаем защо? Да. Защото се случват. Те се случват. А това е отражение на обективната действителност. Съжалявам много, госпожо Саватева, който е работил в тази сфера, да бяхте откривали всеки ден по един завод и да бъде предан. Да бъде откриван всеки ден по една нова болница. Няма нищо лошо, но всеки ден се извършват престъпления. Това се набива в очи. Винаги се извършват престъпления, винаги ще има престъпления. Но да се говори за тенденция и система, според мен това е чертание на един черен сценарий. Ама аз ви дадох данните, че тенденцията е на увеличаване, а разкриваемостта е към намаляне. Това е тенденцията, това са изводите в доклада на прокуратурата. Не бих казала, че това е някаква стремителна тенденция, която трябва да тревожи. Мисля, че МВР полага доста усилия. Действително има и критично отношение към системата, както ви казах. И тогава, когато виждам, се откриват нарушения... Виждам, че политиците щастливи политици, не бих казала, аз съм критично настроен човек. Живеят в един отделен свят, където всичките да са добре, всичките са когато живи и здрави. Случи, но да е моля ви се, ходете сред хората и го обясните, смятате че те живеят добре. Смятате ли, че сред хората, господин Байчев? Аз съм непрекъснато сред хората, непрекъснато говоря. А обяснявате ли им, че те живеят добре и не го разбират? Аз не знам вие с какви хора говорите. Очевидно, вашите имат по-различно мнение. Аз съм непрекъснато сред хората. Разбира се, има критично отношение. Няма как избирателя в правото си да иска.
Но заедно с това, ние трябва да отчетем и положителните тенденции, трябва да се отчетат и усилията, които се правят. Ама аз не виждам защо усилия? Трябва ние да пак, наричаме... Ето и господин Борисов започна с председателството. Извинявайте много, на кои ваши усилия се дължи председателството? Председателството е на един ротационен принцип. И ако не бяха си... Не говорим за това, ако че ние сме ако не беше получили председателството, Великобритания, но в крайна сметка... Ще да сега да започне нашето председателство. Ама, провеждането на слънцето ще изгрее утре сутринта и това не се дължи на ГЕРБ, така и залеза. Нещо, което е свързано с престижа на страната. Какво това има толкова? Не е и още повече, защо всичко се върти около това председателство? Народът, вие отворихте темата за председателството. Премиера казва, че ви е яд. Ето, да. Видяхме. Каза, че ви е яд на хубавото, сега... успешно европредседателство. Хайде да не се кривим душата. Хората дори не ги вълнува председателството. Приключи ли председателството? Освен хората, които ушиха едни униформи, хората, които бяло осигуряваха кетеринга, които работиха. Служите ги 2000 души. 3000 ги служат. Колко други разбраха нещо от това председателството? Това е несериозно. Просто аз не знам как си го представяте това, какво разбрахме председателството. България се изпълни, показа една добра организация. Тук се случиха събития, които я изстреляха в европейските новини. Даде се хоризонт за Западните Балкани. Наистина, за какво да говорим? Така стартира председателството с вот, така ще приключи председателството. Отнема се всъщност възможността да се изговори именно това какво се е случило през тези 6 месеца. Да, то е на ротационен принцип, спор няма. Но това, което се хората случва, е заслуга на... Хората не ги вълнува председателството, разберете го това. Ама нещо. Ама това не означава, че ама ние не трябва да говорим. Чакайте, аз не съм съгласна, тоест, че... Тоест ние да се запълваме е времето и да им промиваме мозъците, че казала, са щастливи освен хора. Това ви отворихте темата за председателството, така ли беше, аз дори не отворих. Вие започнахте да говорите за председателството, това е достижение. Защо трябва да го премълчаваме? Какво ще се случи в петък, господин Байчев? На практика вотът се успя. Самия факт, че мълчаха. Самия факт, че мълчаха и нищо не говориха, това е едно признаване на фактите, които ние сме изнесли. Нищо повече. Ако имаха сили за спорове, биха станали и да спорят. Можем да дадем хиляди примери за дебатиране, както и в момента между другото се дебатираме и спорим. Сега стана дебат, защо не стана в пленарна зала? Аз ви казах защо. За да се отключи този дебат, този, който те искаха, трябваше да има по-сериозни аргументи. Ние чухме просто едно прочитане на мотивите, които госпожа Нинова се опита да освежи с последната информация. И после господин Цветанов избухна в кулоарите 25 минут на реч. И това беше. Това е. Сега занимаваха се не се получи, никой не стана да се изкаже. Има хора във вътрешната комисия, някой да стане от БСП да се изкаже, да мотивира всичко това. Защо се очаква, когато ти искаш вот на недоверие, някой друг да бъде активната страна? Ние нямаше на какво да отговаряме. Отстрани изглеждаше като предварително решено това поведение. Ние бяхме така ли готови. Ние бяхме готови за дебат. По-скоро се чувствахте виновни и си мълчахте, не, за да не се раздухва темата. Не, не бих казала. Аз с удоволствие бих опонирал на министър Радев за данните, които той изнася. С удоволствие, но той нищо не казва. Какво да му кажа на човека? Нямаше изказване от ваша страна, като изключим изчитането на мотивите. И даже се почувства така и леко пренебрегна, че имал желание, ама не можал да стане. Така ли беше? Имал желание човека, но не можал. Това е. Аз мисля, че това, което се казва в куларите, в крайна сметка показва, че ние сме готови за дебат. Защото няма кой какво да му попита или да му отговоря. Няма как да имаме вина за това. А защо всъщност... И не си използва времето, разбирате ли? Това е пълен абсурд. И при имаш вас... време и не го използваш. Имаше ли предварително решение да говори само лидера? Защото госпожа Саватева казва, че не са говорили ваши колеги, които са от вътрешна комисия. Нашите очаквания бяха, след като госпожа Нинова говори, че ще се създаде някакъв дебат и вече определени хора, които сме се подготвили. Не сте им запалили искрата. Ето какво казва госпожа Саватева. А кой им запали искрата в кулоарите? Кой ви запали искрата в кулоарите? Имаше неща, които трябва да се кажат. А защо не бяха казани? Но не желаете от трибуна да ги заявите. Не, не бих казала така. Вижте, а в кулоарите можем ли да ви репликираме? Не можем да ви репликираме. Както виждате и сега говорим. Подготвянето на един дебат, провеждането му, в крайна сметка, кога става въпрос за вот на недоверие, аз пак казвам, това е ангажимент на този, който го иска. Когато той го иска, трябва да бъде достатъчно убедителен в мотивите. Ние не видяхме тази убедителност. Но в крайна сметка, защо
Да не кажем и нашите мотиви. Както виждате, аз сега говоря с вас. Ама защо това сега означава, говорите от трибуната, да, на трибуната на Народното събрание? Там ще мога да ви репликирам и не само вас. Как, нали, това, момент, има ли сте според решение да не говорите? Не, решение в смисъл казвам като тип поведение. Не казвам, че сме, че има такова решение. Това е вече, да. Добре, според така мене, съм съгласен, че сте решили да не говорите. Според мен, да не се излагате, както сега да се излагаме. В момента аз излагам ли се като говоря с вас? Не мисля, че е така. Ами, за съжаление, няма как да се включат и останалите. Аз не съм казала, че има такова решение, го повтарям. Е, как? Просто... Току-що заявихте? Е, не съм казала по този начин. Вие използвате думата решение, преобръщате и казвате нещо, което опитате се да ми внушите нещо, което не съм казала. Просто аз ви казах, нямаше достатъчен импулс и достатъчно основание в зала да се проведе сериозен дебат. БСП бяха странно мълчаливи и недостатъчно убедителни. Искаш дебат, трябва да бъдеш достатъчно убедителен, за да провокираш това, другата страна. Това, което се наложи в зала като тенденция, като основание, че от 95 народни представители, нито един не пожела, от ГЕРБ конкретно говоря, да стане и да защити правителството и министъра, и министър-председателя си. Може би защото господин Борисов го нямаше. Когато е там, между другото, доста хора излизат да си късат резите на трибуната. И няма нужда от тази защита. Сега не е странно, защо решиха да се траят. Вие смятате, че правителство има нужда да бъде, трябва да бъде свалено, а не го мотивирате. Тоест, топката е вас. Това е логиката. Ние не смятаме, че правителството трябва да бъде защитавано от нас. То е достатъчно убедително в действията си. Оставам впечатление, че трябва да ви благодарим, че изобщо бяхте в зала в такъв случай. Това е някак си прекалено. Интересна беше позицията на лидера на ДПС Мустафа Карадайъ. Той каза, всички знаем, че вота няма да успее, но не можем да стоим безучастни. Това не е ли демотивиращо? Защо? Някаква степен. Защо да е демотивиращо и защо правите така едно внушение, че вота няма да бъде успешен? Не е внушение. Думите са на господин Карадайъ. Аз бих ви върнал малко по-назад. Вота няма да успее, но не можем да стоим безучастни. Бих ви върнал малко по-назад, когато се гласува доклада за интеграция на ромите. И, например, част от Обединените патриоти не подкрепиха и доклада не мина. Каква е гаранцията, че това нещо няма да се повтори сега на вота? Няма гаранция. Това е теза, между другото, която депутатите от БСП коментират през тази седмица и през миналата всъщност, че е възможен разлом в мнозинството. Да проявява някакви оптимистични сценарии, да си мечтае. Всеки има право да си мечтае. Аз мисля, че в момента коалицията е абсолютно стабилна. Има достатъчно индикации за това. Израз на стабилност ли е, когато един вице-премьер казва, че министър в това правителство покровителства заведения, в които се продават наркотици и се предлагат проститутки? Вице-премьер, това е несериозно. Е как? Вице-премьера ви говори несериозни неща? Аз няма да коментирам, не се опитвайте да ми внушите нещо, което не съм казвал. По отношение да се върнем на мигрантите, предстои Европейски съвет в края на тази седмица. Позицията на България, изразена от премиера Борисов, е, че няма да се приемат обратно мигранти. Въпросът е, ще издържи ли тази позиция, госпожо Саватова? Искам да кажа две цифри, които са много важни и които хората трябва да ги знаят. Има стартиран процес на репатриране, който от миналата година. И миналата година от страните, от които са дошли, са върнати 2000 души. Тази година те са 400, до края на годината ще станат повече. Този процес е важен, защото той показва и тенденцията, която ние би трябвало да следваме и се надявам да следваме. Аз мисля, че правото на тази позиция е на премиера и той я изрази. И в крайна сметка, когато говорим за мигранти, трябва да бъдем много отговорни, за да не създаваме, не бива да заиграме с тая тема и да не бива да заиграме с страховете на хората. Защото и тогава, когато имаше бежански натиск, имаше такива податки за заиграване. Сега, когато границите наистина са спокойни и добре, че е така, благодарение, както ви казах, на комплексни усилия, да се вкарват изкуствено в черни сценарии не е необходимо. Не е в полза на никой. Трябва да има теми, по които хората да бъдат на, ако не на еднакви, на близки позиции. Черни ли са сценариите, господин Бойчев? Ами аз първо ще започна от там, че България си още република с парламентарно управление. Не съм съгласен с думите на госпожа Саватиева, че позицията била на премиера. Премиера трябва да изпълнява решенията на Народното събрание.
Така че, господин Борисов... Не. Аз ви слушах внимателно. Добре, окей. Така че господин Борисов не трябва да изразява никакви самостоятелни позиции, още повече, че той сутринта мисли едно, вечерта друго и на следващата сутрин вече се е събудил с трета гениална мисъл. Аз лично му нямам доверие, но не защото той нещо е излъгал сега. Просто поведението, което правителството води по отношение на емигрантите, на политиката, която му се налага да води, е такава, че ние сме винаги в едно положение, леко приведени и изпълнявани каквото ни бъде наредено. Сега в момента целта е да се спаси госпожа Меркел. Нищо чудно и да не натресат едни емигранти. Още повече, че вече има достатъчно основания да смятаме, че са водени такива разговори. Да, няма официална информация, но са водени такива разговори в тази посока. Емигранти срещу пари. Финални думи. Водени са такива разговори. На мен ми беше много трудно през цялото време да обяснявам, тъй като думите ми бяха превратно представени няколко пъти. Аз имах предвид, че премиерът по тази тема дойде в парламента и изказа позиция. И сега, за да я повтарям по някакъв начин, би било нелогично. Която позиция беше на 50% изразена в последствие. Да, и това имах предвид. Моите думи просто бяха взети така преобърнати, както няколко пъти по време на разговора. Все пак на мен ми се... аз ще повторя това, което ви казах преди малко. В момента на границата е спокойно. Да, предстои една такава важна среща. Нека да видим как тя ще премине. И правенето на някакви такива предположения за тайни договорки, за тайни разговори, според мен в момента не е в полза на никой. Няма смисъл да внушаваме страх в хората. Добре, предстои да видим какво ще се случи, както на гласуването на вота в петък, така и на Европейския съвет. Благодаря ви за този разговор. Диана Саватева от ГЕРБ и Тодор Бачев от БСП в студиото на Денят. За необходимите промени в МВР продължаваме да говорим след минути. Останете с нас.